știi, e tați cra. Crieniță se cazvă tea. Bruia du deset, ti scrivăș se. Poste as, namiram te. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Готови или не? Идвам! Къде се криеш? Не си тук. А, не. Чакай! Намерихте! О, сега е мой ред! Добре! Знаеш ли, я тази игра. Криеница се казва тя. Броя до 10, ти скриваш се. После аз намирам те. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Готови ли не? Идвам! Къде се криеш? Не си тук. Може би... Не... О, знам! Ето те! О, не! Може ли да търсите нас двамата? Добре! Готови ли сте? Знаеш ли, я тази игра. Криеница се казва тя. Броя до 10, ти скриваш се. После аз намирам те. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Готови ли не? Идвам! Къде да ги търсим сега? Не знам, не мисля, че ще ги намерим. Аз също не знам къде са. Ама съвсем не ги намираме. Никога няма да ги открием. Ето ли! Уау, много добре се бяхте скрили. Да отидем при мама и тати. Може би ще играят с нас. Да, това би било страхотно. Готови ли не? Идваме!